Значи искам да поздравя много специално Йордан от село Ягодово с една моя песничка с мой текст, която още не е излязла на бял свят. Надявам се да излезне скоро. Точно аз ли бях човекът да нараниш, да обидиш или нагрубиш? С нож преряза ми сърцето ти и в мен остави празна страница. Не искай прошка от мен, не заслужаваш. Ти заслужаваш да те мъчат и раняват, да изпиташ болката в сърцето ти, да плачеш, да викаш и да крещиш. Не искай прошка от мен, не заслужаваш. Ти заслужаваш да те мъчат и раняват, да изпиташ болката в сърцето ти, да плачеш, да викаш и да крещиш.